Поръчах спален комплект от 6 части. Казва се Нощен романс. Той съдържа плик, чаршаф и 4 калъвки. Искам да спомена, че е много добре опакован. Има дори дръжка и копченца за разопаковане, което е супер удобно, вместо да късам нещата. Ето, сега ще го... Дойде и много бързо пратката ми от Конт. Така. И всичко е сгънато. Избрах този комплект, защото като цветове мисля, че ще пасне супер на спалнята ни, която между другото все още е в ремонт и е до никъде, но аз бързам с покупките. Няма нищо, нека да съм готова. Това мисля, че е... това са калъвките. Ето ги. Само да видите нагледно. Жълти сърчица и кафяво, което на камерата е по-тъмно, но даже и с хола се връзва. Така че лика, всъщност чаршафа е в жълто, чисто жълте и също така е с ластик. Между другото материята е много хубава и това вече е плика. Сега ще ги сложим за пране. Спалният комплект не се повреди и вече е готов за използване.